Zdaj, če se bezbrn tak, neče pozdaj nekako, pače, pače, zdaj, če se bezbrn tak, pače, ne pozdaj nekako situacija. Ако хората отпред изгледат един колкото стрелят, дори те няма можност, няма и да повтаря колело, че не се е спрял. Така че, ако се пропуснат голове от повтаря, това означава, че хората отпред те ги са голови и се свършават. Както се трябва да пропускат и другият, и не е така. Създаваме движение, голи колания, смяна на местата, пасовете между тях, мишите влизат, а добре, знаем какво искаме, добре се справяме. До сега искаме много нас. Едно, две, три, Славя! Пакът е християн съм зад, логичен. Не знам, че ще пробвайте. Сега ще ви кажа. Абе, къв потник, гладе, бе? Павката! Капитана на Павката! Едно ми чедо, Никола. Никола, са си като попагал шарен. Спаси и купи!
Нямаш човек, че под злото преща вътре. Павката. Джубокс. Абе, свалете тази топка. Остави я. Абе, остави я, бе. Не отбеше, виж, потрай дурата малко сега. Але па павката се не е вързал цървуля. Какъв, като погледнеш, що не подаваш и това като забиваш глава. Дай пред, дай пред, Гого! Гого, дай пред да усилва от пристяната! Давай, концентрация, айде! Какви сте ученички, един час не може да дърпа топката. Дълга топка! Играй, бе! Абе, играй, авантаж, бе! Кой дигаш ръка? Най-бързи гол, какво стрели, бе! Какъв, але? Ама има е тази първия път, той не че затворя паса, да си нещо друго, бе, айде събуди се малко! Кой е отзад, зад и отзад! Гол Каков отваря за гол, който изпълнява Куча! Васко, ти трябва да бъдеш първото по време. Ти спък всичко. Какво си помислите, като го кажеш това? Айде! Смел там! Какво ви се? Какво ви се?
вътре, навътре, още, още! Айде, пасина! Влез да го я проби. Yeah.
майко. Кой бе? Дай, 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 дай. Само, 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 затвори пас. Дай. Слати! Как за Кристиане, как?